тук горе. Добре се е оформил. Ето и как изглеждат яйчицата, направени по този метод на бавното готвене. Easy boy! Май доста вероятно до сега съседите ме да са ме намразили. В кадър ли сме? В кадър сме. Добре, да почваме направо. Имаме овесени ядки с медец и канела. Аз лично препоръчвам ето този мед Ковачев. Овесените ядки са с гореща вода. Поливат се така хубаво да покрият и се разбъркват с лъжица и се оставят около 5-6 минути да попият хубаво. А в момента си приготвям и бърканите яйца, за разлика от типичните бъркани яйца, които са така по-накъсани, нали, на парчета. Тук аз ги правя като крем, което за да се случи ни трябва ниска температура на котлона и да ги направим в тенджера и постоянно да бъркаме. Не искаме яйцата да се пържат, искаме да се готвят бавно. Покривам дъното с мазнинка. В случая използвам зехтин. По принцип предпочитам масълце, тъй като става по-добре. Но нямам масло, затова използвам зехтинче. Хубаво го разстилам по дъното на тенджерата и си изсипвам съдържанието. Значи това са 3 яйца с крави сирене салакис. Препоръчвам Президент салакис заради вкусовите му свойства и консистенцията. Така доста кремаво сирене. Ако ви харесва такъв тип консистенция на сирене, това определено е сиренцето за вас. Изсипвам и почвам да бъркам. Тайната на кремовите бъркани яйца е да не спирате да бъркате и температурата да е сравнително ниска. Ако видите, че почват, нали, така по-бързо да се готвят, леко дърпате тенджерата от котлона. Така температурата, не знам колко бързо ще падне, но определено няма да се увеличи и да ви развали вкусните яйца. И гледам с шпатулката хубаво да обера от тенджерата. Значи шпатулата е нещо, което така ви спестява много изхвърлена храна, тъй като от всякакви купи, от всякакви тенджери можете много лесно да оберете така храна, която е с по-течна консистенция, като тези яйца. Вместо, нали, това мръсното нещо, т.е. тази храна да отива в мивката и да бъде похабена. Така яйцата на страна. Слагаме една доволна лъжица мед. Това съм мисля около 45 грама. Т.е. количеството мед е горе-долу половината на количеството овес. На количеството суров овес. И разпъркваме. Слагаме и канелка. Получаваме спомени за мляко с ориз от детството и разбъркваме. Ето и как изглеждат яйчицата, направени по този метод на бавното готвене. Приятно кремче. Това може да се намажи върху филийка, може да се яде с лъжица, който както си прецени. Всеки сам си преценя. Време е да изкараме и това лошо момче. Уау. Easy boy. Май доста вероятно до сега съседите ме да са ме намразили. И така вече си навлизаме в съществото на тренировките за гърдички. Като естествено започваме с избутване на щанга от лек.
така наречената лежанка. Значи тук искаме добра стабилност в гърба и в краката, за да не се разбалансираме. Обработващите серии тук са една с празна щанга, една с 60, една с 70. След това ще направим на 80 и влизаме на 3 работни петици. Понякога загрявката се усложнява прекалено много. Има доста хора, които правят ненужен брой упражнения преди да влязат така в главните силови натоварвания в една тренировка. Но истината е, че най-добрият начин в случая, примерно, да се загрее за лежанка е чрез лежанка. И затова си имаме метода пирамида, при който лека по лека качваме килограмите, така че безопасно да стигнем до работните килограми, с които ще правим така стимулиращите серии в тренировката. Така че да, цялата идея е да раздвижите така първоначално леко ставите, които ще участват в първите упражнения, или по-скоро които ще участват в тренировката за дадената мускулна група, след което без да хабите много енергия в това, да преминете към главното упражнение, да почнете с леко и постепенно за 3-4 серии да се стигнете работните килограми, както са ви планирани, или поне както би трябвало да са ви планирани в тренировъчната програма. Така че, нека и да се започнем с първата работна. Сега при много хора излиза въпроса какво аджеба се прави между сериите, и отговорът е много прост. То е да се почивате и да се приготвяте психически за следващата серия, тъй като ако тренировките ви с тежести се правят правилно, всяка една работна серия ще е близко до провал, което само по себе си изисква почивка от около 2-3 минути. В някои случаи, когато тренираме повече за максимална сила с много по-ниски повторения, почивката може да е 5 до 10-15 минути. Така че не се чудете какво правите между сериите. Просто останете фокусирани, но не хабете допълнителна енергия, особено в мускулните групи, които се тренират, защото една така класическа и ефективна тренировка с тежести изглежда по следния начин. Серия, която трае 10, 20, 30 секунди, близко до провал, последвана от период на почивка 2, 3, 4 минути, след което серията се повтаря, после пак почивка, после пак повтаряме серията, минаваме към следващото упражнение и така. Тоест в тренировка с тежести имаме повече почивка, отколкото време, през което работим. Да речем, че имаме общо за по-лесна математика 10 серии за гърди в тази тренировка и всяка серия отнема по около 30 секунди. Това са общо 300 секунди, което са 5 минути. 5 активни минути на работа в упражнения, които натоварват гърдите, бутащи упражнения, където ръцете се събират. Имаме
седалка, 5 минути активна работа и 20, 30, 35 минути почивка. Така че сами си правете сметките за какво става въпрос. Ето тук вече стигнахме. Общо взето провал. Направих 5, но съм така доста сигурен, че 6-то нямаше да успея. Така че, ако сме малко по-позитивни, можем да кажем, че това беше серия с едно повторение в резерв. И такъв тип серия вече би изисквала сама по себе си малко по-дълга почивка. Сега ще си почина около 3-4 минути, за да се опитам тази последната серия да я повторя. И минаваме към следващото упражнение. За всяка мускулна група, моята логика на тренировки каква е? Да направя упражнения, които изпълняват всички главни функции на дадената мускулна група, в дадената става и постепенно в тренировъчния план да прогресирам по един или друг начин в тези движения. В случая на гърдите специфично имаме така две главни функции. Едното е така избутване, а другото е събиране на ръцете към средната част на тялото. Това са, така отново казвам, двете главни функции на гръдните мускули. Но общо взето искаме да вземем 2-3 упражнения и да станем много добре в тях технически, както и да станем така прилично силни в тези движения. Това ще ни гарантира прогрес. Искаш ли да пазиш една серия? Абе, няма греши. Айде. Че... Само да поглътна една вода. Да. Че не иска тежат нещо. Имайте. Да го дигаме ли с тебе? Не. Само като не можеш вече, Да, тогава да. съвсем леко. Знаеш как се прави. Добре. Целя 5. Добре. Добре. Добре беше. Така че, нека процедираме. Естествено, най-важната част от тренировката, най-важното упражнение – освобождаването на уреди от тежести. Си е част от спортната култура. Така че, както пише на всяко огледало, всяка фитнес-зала, не забравяйте да връщате тежестите по местата им. Така нещо, което правя повече напоследък е при тренировка за гърди. На финиширащо упражнение, в случая кросовър. След всяка серия да добавя 2-3 набирания в супер серия, като при набиранията правим така доста бавно пускане надолу. Не правим естествено много набирания като брой, но много концентрирани. И това лично го правя, защото ми харесва, не го правя заради някакви ползи, които тези супер серии могат да имат. Просто ми харесват чувството за напомпаност на бутащи
и дърпащи мускулни групи едновременно. Както виждаме, тренировката си е доста успешна. И тук горе добре се е пооформил. Той има огледала, никой не е зад кадър. И така вече тренировката е към своя край. Ще я довършим с 2 до 3 серии избутване на щанга на глава, така наречената военна преса. Този път ще направя това упражнение с по-скъсен обхват на движения и по-експлозивно, тъй като искам в обхвата от ключицата до някъде над главата да развия повече експлозивна сила. И затова ще работя в този обхват по-експлозивно. При равената преса искаме да избегнем ръцете им да са така назад, по-скоро да са малко напред, за да може рамото да има опора и да може да прояви своята сила по-добре. Това е така чисто биомеханично предимство. И така приключва тренировката за гърди и рамо. Следващия път ще разгледаме обстойно тренировка за гръб. Така че, ако това ви е харесало и ако искате да научите повече за тренировки и хранене, абонирайте се за канала ми.